Телевизия Европа, гледате Свободна зона. Продължаваме разговора с председателя на СДС София, доктор Антон Койчев, който е и член на Националния изпълнителен съвет на СДС, а също така е и общински съветник в столицата от СДС. Има ли видими реформи в СДС след последната национална конференция? Това ни е темата. Всъщност, какво се промени и в каква посока в СДС? Някои от нещата се изпълняват, които бяха поети от екипа, който спечели конференцията от председател. И общото среща за подкрепата на всички членове, включително на Националния изпълнителен съвет. Бяха обиколени абсолютно всички структури, консолидирани където е възможно. Започнаха оживени политически дебати на места, на които партийни живот беше забрял. Това са абстракции. Кои неща са променени и дебатите на какви теми са? Почваме с променените неща в СДС. Какво се промени? От времето на предишния председател, това, което се промени, беше интензивността на вътрешнопартийния диалог. Интензивността? Да. Нещо, което определено... Сега е по-интензивен. От което имаше нужда, категорично по-интензивен, с усилена обмяна на мнения, различни гледни точки. Как става? На моменти с блъсъци, какви теми? По всички актуални политически теми, както от международната обстановка, така и вътрешно-политически теми. Но най-актуалните теми, разбира се, предстоящите европейски избори, формата и начин на явяване Съюза на демократичните сили и политиките, които ние предлагаме. Ние анонсирахме, между другото, преди месец една така доста сериозна заявка за реформа в Конституцията, за намаляване броя на депутатите, за двукамерен парламент, нещо, което не беше отразено по достоинство, без да се сърдим за това, тъй като все пак ние в момента не сме парламентарно представена партия и не може да предизвикаме такъв интерес. Но общо заето имахме позиции по всички важни въпроси, международни. Вие сега всъщност това, което ми казвате, какво е за намаляване на броя на депутатите и за двукамерен парламент? Това е част, илюстрираме ви, част от засиления вътрешнопартиен диалог и позиции по въпроси на националната политика. Това е нещо, ли? Което липсваше. Това нещо ново ли е като идея? Това е наша стара идея, ние спазваме една последователност в нея. От кога е идеята? Идеята е поне от няколко години. Колко няколко? Може би пет. От пет ли? Да. Ние говорим за конституционна реформа. Не е ли от по-рано? Аз нямам спомен да е по-рано, не казвам, че не греша, но интензивността на... Какво ви говори израза 24 идеи за реформа на Конституцията? Говорим за позиция на СДС. От коя година? Не мога точно да ви кажа. А не помните и кой е бил председателя тогава? Надежда Михайлова. Надежда Михайлова беше председател, 2003 година е събитието. Точно така. Основен говорител по темата беше Асен Агов. Да. И една група юристи, разбира се, но кой знае защо, тогава Асен Агов беше един от основните говорители. И тази идея, всъщност, по същината си, с какво е свързана, кой може, по какъв начин може да се стигне до двукамерен парламент и до намаляване на броя на депутатите? По принцип, всяка конституционна реформа, така или иначе, като израз на представителната демокрация, е свързана с промяна в Конституцията, в основния закон. Естествено, че е свързано, разбира се. Промяна в избирателната система и начина... Как става промяната в Конституцията, когато говорим? Чрез свикване на Велико народно събрание. Тоест, вие обаче не казвате, че искате Велико народно събрание? Против, казваме го. Така, това трябва да е водещото в искането. Да. Казваме го, но това е очевидно. Няма очевидно друг начин да за хора, които познават процедурата на промяна, но издигайки искане за двукамерен парламент и за намаляване на броя на депутатите, нещо, което отделно само по себе си е предмет на дискусия, означава, че вие искате Велико народно събрание. Точно така. Но вие нямате никакво правомощие, понеже първо не сте парламентарна сила, второ не сте провели необходимия диалог в обществото, ако изобщо имате ресурс. Ние
говоряки за правомощия, ние първо сме хората, които, както вие много добре ми напомнихте, и аз успях да се сетя от кога е това, ние сме хората, които първи са започнали този диалог, т.е. ние имаме моралното и историческо право да го продължим. Както имаме правото да имаме мнение, да го продължим дискусия на обществото. По начина, по който започна? Защо не преповторихте искането за 24-те промени? То е емблематично за СДС искане. Това е отбелязано в преамбюла на нашата декларация, като трайна и устойчива наша политика. Защото това не се е случило години по-напред, това зависи, разбира се, от бившите ръководства и председатели, към които ние не можем да носим отговорност за техните действия. Исках ти да ви кажа нещо ново. Аз смятам, да, че се умях да го направя, ви го казах. Нещо ново и което се е променило. Използваме, сега, обаче, това... сега разбира се, някои от нещата, които бяха поети като ангажименти, все още не са свършени. Тоест, има доста върху какво да се работи. Така или иначе, но сега вниманието ни съвсем логично е заето с предстоящите европейски избори, начина по който ние ще се явим. В това няма нищо изненадващо. И дискусията около това. Това в никакъв случай обаче не води до прекъсване дискусия за политики. Каква България искаме, какво е място в Европейския съюз, както и разбира се отговори на злободневните политически въпроси. Скоро ще имаме позиция относно касовете апарати, както ви казах, позицията за Венецуела, която беше доста категорична, за разлика от много други парламентарно представени партии, длъжни сме да го кажем това. Как е отразена и кой какво е разбрал, това е друг въпрос. Вие нали участвахте в реформаторския блок? Участвахме. Ами каква е оценката на СДС за съдебната реформа днес? Днешна оценка на днешното СДС, години след като реформаторския блок не е в този парламент. Имате ли днес оценка за съдебната реформа? Не сме правили оценка за съдебната реформа в цялостния характер. Мога да ви кажа личното си мнение. Сигурно това... то е интересно, но защо не сте правили оценка на най-емблематичната политика, която се олицетворяваше от реформаторския блок? Защото на новото ръководство не му достига време, за да направим това нещо. Как не му достига? Те какво да, работят новото момента, ръководство? Всички работим, аз съм в него естествено. До сега не сме имали време от обиколки по структури, срещи с хората из цяла България, укрепване на структури. Това беше една доста трудна задача, която е на финала си. Българският народ защо е казал, който няма акъл, има крака. Да. Вместо да обикаляте с крака, седнете и помислете. Това са важни неща. Основният корпус на политики, които не просто бяха в центъра на внимание, докато беше реформаторския блок на власт, а бих казал, които бяха в основата на изграждането на коалицията реформаторски блок ГЕРБ, бяха идеите свързани с съдебна реформа. Беше идеята след две години участие във властта на предишния парламент, реформаторския блок да напусне неговите министри и да се насрочат избори за Велико народно събрание. Правили ли сте като ръководство на СДС преоценка, защо това не се случи? Преоценка е правена от старото ръководство. В новото ръководство не е правена преоценка. И какво случай, независимо, гласи преоценката на старото ръководство? Нали? Преоценка означава да се направят изводи. Изводи и заключения, защо не се случи това, което беше обещано. Какво вижте, твърди причини, старото причини, ръководство? Причини много бяха изтъкнати, но... Вие казахте, че старото ръководство е правило преоценка. Тъй като по неговото време познавате се случиха тези събития. Познавате ли какво гласи тази преоценка? Какво гласи? Така или иначе, залога, който... Текстово, какво залога, гласи преоценката? Беше, в тогавашния исторически момент беше да продължи да съществува правителството или да се отегли всички министри и реформаторския блок. Каквото и да говориме, и едната и другата позиция има своите за и против. Ма вие не ме разбрахте. Аз ви питам. Вие ми казвате, старото ръководство направи преоценка. Какво гласи тази преоценка? Познавате ли я като текст, като позиция?
текст няма формулиран, познаваме като устно заявени позиции по време на тогавашните съвещания на координационния съвет Реформаторски блок. И какво гласяха тези позиции? И постепенно тази тема, разбира се, времето заглъхна. Заглъхна, разбира се, да, така беше. Позицията на СДС беше, че оставяйки в правителството, по този начин те помагат да продължи живота си едно правителство, което е дясноцентристко. Така, а сегашното, новото ръководство на СДС, как оценява решението на старото ръководство да се откаже от предизборните си обещания и да остане в правителството? Като грешка. Като грешка? Да. Официално изразявано ли е като позиция това? Публично. Официално нямаме информация да е публично, но в разговорите, които сме имали, това се оценява като грешка. Не, разговори, говоря за ръководството на СДС оценява като грешка решението на старото ръководство и на Реформаторския блок да остане в правителството. Аз не съм чул публично изразена такава позиция. Да, защото тя публично не е формулирана и изразена. Аз ви казвам какво сме говорили. А защо не е изразена? Според вас, защо не е изразена? Не мога да кажа точно защо не е изразена, тъй като не нося отговорност по този въпрос. Носите ли? Не нося отговорност, но мога да го поставя като въпрос. Нищо повече от това към момента. Но знам какво е настроението постфактум, анализирайки всички събития, които са случили и защо така се защо така защото е станало. Защото след като веднъж... Но това не е тема табу. Ма, това не е тема табу, ама вижте, аз случай... искам да накарам и нашите зрители да се замислят. Когато една партия, като СДС, участва в коалиция с Реформаторски блок, издига като основно предизборно обещание съдебна реформа и Велико народно събрание, което да доведе до приемането на нова конституция. Това е само преди няколко години, преди 5 или колко години. Издигате го. На основата на този ангажимент хората гласуват за вас. Ставате коалиционен партньор. Казвате, след 2 години ще излезем и ще насочим избори за Велико народно събрание. Отказвате се от това, карате колкото карате, увъртолвате се, сега няма Реформаторски блок и сега СДС излиза с идея, която е част от старата идея. Как да ви повярват, като не сте си защитили старото обещание? Как да ви повярват сега, че искаме да е само слънчево време с леки пролетни превалявания от време на време за разнообразие и да ви повярват? Как ще ви повярват? Не случайно разграничих нещата на старо и ново ръководство. Винаги това има голямо значение в политиката въобще и в много други дейности. Да, прав сте в констатацията, която правите, но все пак защо не допуснем варианта, че ние сме преживели някакъв катарзис, получили сме с грешките, които други са направили и сега няма да ги повторим отново. Не случайно артикулираме желанието си, концепция за конституционни промени. Това не е случайно, просто е така. Това е наша тема, ние държим на приемствеността, държим на континуитета и го правим. А защо се случва едно или друго, аз самия поляка се затруднявам да ви кажа и да ви дам точен отговор, тъй като нито съм бил на съответното ниво, където са взимали решенията, аз съм бил свидетел на част от дискусиите. Казах и личното си мнение, съгласих се с вашата констатация, че това е така и ние бяхме поели ангажимент към избирателите, който не го изпълнихме. Това се отрази на изборния резултат. И сега пак същата идея. Същата идея, но осъзнали болезнената истина, че това нещо трябва да се изпълни. И това е наша тема и ние не е случайно вдигаме и защитаваме. Това буди усмивки. Сигурен съм, че много хора умират от смях. Не знам какво? Кой умира от смях. Ето кой умира от смях. Нека да видим сега какво ще стане. Тя, ето вижте, смее ли се? Смее се. Само че, нека да чуем.